500 евро. Ще ме рейх аврио дене. Айде за гърците. То се от дискриминация не може. Ефтин детектор, Отрязан. Добре, ръчна дискриминация. Добре, той ще променим. Тук ще го намаля направите някъде си. Тук няма изглаво дърво. Не. Полите, бе? Давай другия. Прахте, къде да има някакъв малко? Няма прак. Не бе, тази антена е за минералното долпи, не е нормална редовна антена. Викам да им дойде това не е тук. Айде, добре. Може трябва да намалиш темността да малко. Дълги махва, дълги. Копирай това, копирай земната повърхност. Ръката. Голяма антена, кой искаш? Как съм бързал горе? Бавен детектор не се шегувам с тебе. С по-бавна скорост детектор и то номер не може да направим. Аз мисля, че го хванеш. Ще го загатна, каквото. Това вече е друго. Загатна, направо се го хваща. Това вече е друго. Това е ясно. Това без турбото. Дай турбото да е. Направи сметка. Това коя версия? Пусни му турбото. Дай на мен. Сега много разхода. Пусни че аз не го разбирам. Ама дизел или бензин? Това коя версия? Пета? С интерколера. Знам да какво правиш шефка. Знаеш какво сте фалшиви сигнали? Андреят ти прави така. Я ударила въздуха е на високо. Гледам се антената много здраво. Няма да се гледа, ето. Гледай. Трябва да поработиш с механика. Казвам, че ти нямаш грунт баланс, защото тази антена е слаба. Механично. Механично, иначе няма. Ето така се търси. Добре, Владо, я служи антената статична, мърда и монетка. Фата. Много никой няма търси така. Това ти е надолу главата. Постоянно, виж. Чакай. Той така ни гъбака до сега. Как се случи? Пак, то се трябва... Удари в този камък да има странично. Като е част, ще трябва да се обажа. В този камък да удари странично. Да се парата ще падне ако гръм тук. По-голема антена имаш ли? Марк, двойката? Само Смит, двойните дета са за минерални, не са стандарт. Е така може да се търси. Така и сега ще си видим. Ще я хване, как? Това е друго. Дай се, Нали, съгласен? Нали? Но заради механичната си слабост, не може да се Така да, това съм съгласен. това не е стъпка, да се на ребрето. Стига бе, човек. Виж, почна за тръжка пак. Почна ли бе? Почна да дразни оператора. Не така, не Трябва сложи. още на бивсички си така. Не, сега може да се оптимизира престъпно, но въпрос ще го хваща, но има различни варианти, това се го намалям. Добре, дайте май лапа. Имаше май лапа. Трудна работа. Дай ще съм. 25 има ли турбо? Трябва да увеличим сигнал, за да включим турбо.